За 2 седмици успяхме да сортираме и подредим над 6000 европалети и скари, но ни остават още толкова. В този слънчев октомврийски ден разтоварвахме поредната покупка на скари и чакахме вторият камион, който пристигаше пълен. Все още продаваме и ванната за импрегнация на дървен материал, понеже, както виждате, просто ни пречи и заема място, което ни е нужно. Скарите, които бяхме купили, бяха с много нестандартни размери и разбира се, съборихме едната точка при разтоварването. Кратка пауза, защото мотокарът аварира и звъннахме на майстори да дойдат да го поправят. От няколко дни имахме нов пазач на базата и му купихме храна от близкият магазин. Няколко пъти вече колеги от същия бранш, с които си партнираме, ни питат защо даваме на клиентите толкова висока цена за изкупуване. Отговорът е един. Просто ни се работи. Искаме да поддържаме високи наличности на базата, за да реализираме постоянни продажби. Ние сме наясно, че можем да вземем по-добра печалба от този бизнес, но предпочитаме да имаме постоянна работа, отколкото тези всичките европалети да се застояват на базата и да изгниват. Иначе казано, развитието на един бизнес е много по-ценно от бързите печалби. Ето вече си имаме и собствен контейнер в базата. Взехме се и служебна кола, с която колегите да идват на работа. Кратко ревю на служебната ни кола. Нямам представа с какъв мотор е, но е ръчни скорости. Салона е сравнително запазен. Скоро трябва цялата база да изглежда ето така. Ето ги, тези всичките са сортирани и готови за продажба, а ето тези тепърва предстои да минат през нашите ръце. Последвайте ни, за да ни подкрепите в това ново за нас начинание и за да видите как ще се справим в идващия зимен сезон.